свършим теста! Да учим! Вие започвайте. Аз ще дойда по-късно. 1 плюс 1 Прави 2! 2 плюс 2 е 4. 3 плюс 3 прави 6. 4 плюс 4 е 8! 1 плюс 1 Прави 2! 2 плюс 2 Е 4! 3 плюс 3 Прави 6! 2 по 4 8. Учене, ти се информираш. Чудно е училище. Учебници, те те информират. Чудно е училище. Уау! Благодаря. 1 по 1 Е 1! 2 по 2 е 4. 3 по 3 Прави 9! 4 по 4 е 91. Обърни какво? 4 по 4 е 16. 1 по 1 е 1. 2 по 2 Е 4! 3 по 3 Прави 9! 4 по 4 е 16. Учене, ти се информираш. Чудно е училище. Учебници, те те информират. Чудно е училище. Деца, успокойте се! Време